Ако можем да ти помогнем, ще го направим. Не искаме всичко на всяка цена, например, не разбираме от този двигател, за да вземем пари, да ти го направим. Не, по-добре не. Като знаем нещо, го правим. А не скарах се с приятели, с роднини, проблеми с имотите. Какъв е този живот, какво е това нещо, викам. Не ми се живее, честика. На връх Нова година бехме се събрали в нас. И сега някой ми каза, ходи вътре, затворих, вземах и нож, брат. И гледай си, нарезах ръката, бе. Аз се самоубивам, защото ми беше писнал от тия хора в този свят. Спираме на 100 чагара от психиатричната болница. Айде в лудницата. Хора, често ви казвам, бех на 1 януари до 3 януари на 100 чагара в лудницата. Най-гадните ми 3 дни от живота, бе. Добър ден, аз съм Нончев, вие гледате Гаража, подкаст за автомобили. При мен е Янко Янков, който е собственик на Валхал. Валхал Ауто. Да. Свързах се с него по повод едно негово клипче, което беше направил наскоро и теглянето ще има томбола, нали? То ще е търк, аз искам да е жив търк на място, нали? И да дойдат повече хора, които наистина искат да имат, нали, възможността да вземат този автомобил, да се участва в него. Аз мисля да е, например, с начална цена 20 000 евро и след това се надава и всеко 1 евро, което се спечели този автомобил, ще се дари за детски ковьози, за неоносни дечица. Нали? В видеото ще добавим видеоклипа ти, за да хората супер. да си дадат представа за какво иде реч. Здравейте, аз съм Янчо Янков и съм горд собственик на Valhalla Auto и днес ще ви покажа моят автомобил Mercedes GLS 400D, тройка дизел, 6 цилиндров редови, 2020 година, 180 000 км и ще го пускам на търг този автомобил. И се надявам с ваша помощ да може да изкараме възможно най-много пари на този търг, който ще е след един месец на 11 юни. Но тези пари няма да отидат при мен, а тези пари, всеко 1 евро, което си изкара от този автомобил, ще отидат за ковьой за неоносени деца, включително което и аз съм бил неоносено дете. Но както виждате, няма значение колко се е родил, колко малък голям. Важното е как да те отгледат вашите и как да те възпитат, за което съм им много благодарен и ги обичам. Да. Аз ще ти кажа моя опит с тези търгове. Там трябва да участват хора, които имат пари. Точно така, аз това искам. Не искам кибици само. Нали? Така. Нямам против тех, нали? Да. Но по този начин ограничаваш се до една сума, където достигаш лимита и повече не можеш да надаваш. Докато аз бях направил една томбола за Цветан Атанасов, той почина собственика на Ретро музея. Марио М5 дари една жигула. Да. Даже тук има една жигулка някъде. Там е жигулката. Истинска кола, жигула. И всеки, който искаше да участва в томболата, тогава даваше 10 лева. Да. Не, извиняй, 100 лева. И събрахме 22 000 лева. И ги дарихме всичките на Цветан. Според мене, сега обаче не знам, не искам да ти се бъркам. Ако направиш нещо такова като томбола... Аз съм напълно съгласен, но не знам ли ще успеем да съберем толкова хора. Аз нямам против да участват отделно, нали, например, сложиме кутия, в които човек колко е 1 евро, дете се вика да се отдели за тази кауза, аз нямам нищо напротив, нали, ще се радвам даже. Лошото е единствено с събраните пари, къде се събират тези пари. Дали трябва да се направи отделна сметка, която да отговаря само за това нещо. Аз съм навит и така, но... Или кутия, обаче тази кутия трябва да е при някой... Ще е при мен, аз отговарям за това нещо, даже и, например, на търга мисля, примерно, нотариално аз ще префърля, тя не може име колата, ще му е префърля на човека. И всички пари, които той ми преведе, ще покажа банков трансфер, например, с които ще купат тези ковьози. Няма да има някаква измама или нещо тем подобно. Защото има хора, сега ми пишат в коментарите, ти колко пари ще изкараш. Ти, например, какво ще направиш. Вие, хора, опитвам се нещо добро да направя, вие пак, нали, искате да кажете, че нещо правя някаква измекерска. Има ли много лоши коментари? Не съм много, но например, вчера един ме пита, добре, вика, ти какво си мислиш, сега ще спестиш България ли с това, вика? Ще спасиш. Така ме пита, нали? Иронично, нали? Да. И аз такъв пример си замислям, викам, за какво съм им казал това? И викам, аз викам, няма мога да спаса България, ама гаранции ти няма можеш, викам, със сигурност, като нищо не правиш. Трябва хора нещо, някой път е така добро се прави от сърце, а не да чакаш замяна, бе, човек. Защото в нещо време всеки чака нещо в замяна. Направи го доброто и не чакай нищо. Не чакай, бе.
Просто го направи. Добре, обаче сега много хора ще кажат защо го правиш. Имаш някаква цел ли? Целта ми е да покажа на хората, че трябва да се правят добри неща. Бе. Трябва, като имаш възможност, аз цял живот, между другото, живея с едно мото, цял живот. От как съм малък до сега, да се вика и в продължение ще живея така. Ако можеш, помогни, ако не можеш, не пречи. Защото някой хем не ти помага, няма лошо, не помагай, щом не можеш и не искаш, но не и пречи на хората. Бе. За какво някой нарочно ще ти пречи? Дет се вика, има една поговорка, не е важно аз да съм добре, важно е на Вуте да му е зле. Това нормално ли е? За мен лично това не е нормално, ама какво да се прави? Няма начин. Такива сме си, аз си харесвам много къде съм, къде живея, в България, аз обожавам, няма да живея друга. Живея тук, всеки иска да си изнася някъде, аз съм обиколил цял свят, дет се вика почти, не цяло, почти голяма част. Видял съм и други места ми харесват, но тук е моето място, човек. България, просто тук е моя дом, дет се казва. Откъде се запали, откъде ти дойде идеята да си дариш автомобила и пак те питам защо го прави? Защо го правиш? Първо, откъде се запали това нещо? Да запали се, бях сега наскоро на едно събитие, в което имаше пак като мене, само че там беше на томбола и участваш. Открито бе, човек. Да, бях на гонкото, деца. Бях на гонкото и даряваха 2 коли. Да бе, ама те ги даряват на 2 момчета, къде евентуално може да си ги ползват и коли. Те не ги дарят, те ги на случайен принцип, на случайен принцип. Подаряват. Точно така. Да. На случайен принцип и аз викам и точно ще мога някой къде може да си го позволи това нещо. За какво му се дава това на него? Той няма нужда. Това не е дарение за мене. Не, буквално за мен това не е дарение. И си викам, аз ще направя, и аз ще направя такова нещо, само че викам, ще помогна с някаква добра кауза. Аз мога да си позволя да си лиша от този GLS, дето се вика. Аз искам да го махна, защото съм си закупил друга кола. Audi R8, да кажа сега. Да няма после ти от томболата спечели пари, затова си взема Audi-то, дето се вика Еросмицата. Защото това беше моя мечта и аз я сбъднах, дето се вика. Ако спечели този търг, много гледане на всичко да е точно. То не е гледане, по-скоро да има... Самата кауза да се бере повече пари. Нямам нищо напротив след време и Еросмицата да стане също нещо. Да. Често ви казвам, аз първата кола, която аз съм си купил, не родителите ми, Golf 4 за 1800 лева. И съм карал 3 години. Мен ми е се какво ще карам. Аз съм карал всеки коли. Аз не съм чак комплексар такъв да ми трябва. Просто аз съм голем фен на Мерцедес. Просто от малък съм си голем фен на Мерцедес и затова си взех тази кола. GLS. Да. Коя година? 2020. Да кажа за него, той е GLS 2020 година. Тройка дизел, редови мотор, 330 коня. Вече година и нещо е при мене. Поддържане е безкомпромисно. Има само един недостатък този GLS и това е, че като пуснеш мигача, той свети малко по-слабо. Той пак свети, обаче диода е предомиране, дет се вика и бие грешка. Това е единственият недостатък на тази кола. Има екстри, подрив, масажи, обдухвания, глупости. Ти си облепил цялата с фолио, брутална е. Фолио отпред, на стъклата, на фаровете. На цялата кола. Погрил се джанти, даже 2 комплекта джанти. Сега на нея са летните 23-ки, AMG. Има и зимни 22-ки. Давам ги всичко, давам. Не, аз не чакам нещо друго. Давам всичко с колата. Всичко, тази кола съм се грижил безкомпромисно. И това се запали от събирането в гонко, така? В гонко, да. Просто исках аз да покажа, че трябва да има такива каузи, където наистина е благотворителност, нали? А не томбола тото, нали? Защото тия малки дечица не могат сами да си помогнат, да се казва. Да, то се ражда детето. То как само си купи кофиоза, той е новородена, да се вика. А много места няма кофиози, човек. На много места. Аз включител съм, нали, недоносен. Но както виждате, аз съм 1,95-150 кила човек. Няма значение колко се родил. Важно е как ще отгледат и гените, нали, са важни, но и как ще възпитат. Ти си бил в кофиоз? Бил съм. Колко време? Колко бех? Не знам. 5 дни, примерно. Не знам, ще ви излъжа това. Специално това не знам, нали? Да. Но съм се родил 7-я месец и още 10 дни, нали? Да. Така че той е в 8-я се едно, нали? Но съм се родил супер малък, 2 кила. Супер малък. Баща ми вика колко ръката. Не, деца вика. И затова често и казвам, това е добра кауза според мен. Защото деца вика, ако нямаш такъв ковиоз, сега нямаше да съм тук. Да. Сега нямаше да съм тук, деца казва. Аз ти се обарих веднага след като видях така клипа. Така няма спор. Споделих го на сторите, както си трябва.
И ти споделих защо ти се обаждам. Първо, че сме приятели от години. Да. Второ, че нищо лошо не съм видял от тебе. И трето, аз като един наблюдател на видеосъдържание разбирам дали един човек му е чиста съвестта. И Това е много когато важно. гледам един клип, имам някакво усещане вътрешно, не мога да го обясня, Да. но знам дали човека го прави с някаква сърце. цел или от сърце. Да. И другото нещо, което споделих, че моята голямата дъщеря също е била в ковиоз. Тя Да. се роди в 2017 година, в декември месец в болница Щерев и там нямаше ковиоз и поспешно се закараха в Токуда. Не, точно с това Най-гадните ми 10 дни в живота, човек. Защото Ти си чуеш какво ще стане. всичко беше наред. Да. Живо и здрава се, намира прекрасно дете, но 10 дена ми беше много гадно, човек. Имах право да я гледам там мисля, че половин час на ден. От 4 часа беше това, по посещението. Бившата ми жена беше в Щерев, детето ми в болница, аз тук правя ремонт. Най-гадните ми 10 дена в живота, но така ситуация се забравя, като идва нещо по-хубаво. Да. И наистина те подкрепям и ми е Благодаря гадно. ти за което. Гадно ми е, когато ние събираме капачки, събираме Това такива е неща, а пък колко пари се хвърлят пари има човек, човек. така За глупости. буквално. За глупости буквално. Ти с какво се занимаваш? Аз, както във видеото бях казал, аз съм горд собственик на Valhalla Auto, нали? Той е тук в квартал Филиповци, прекрасен квартал. Много готини хора, всичко точно. Вече сега наскоро, преди месец, направихме 2 години откак с моят много добър приятел му направихме това нещо. И съм много горд с това нещо, често ти казвам. Ние правим ремонти главно на BMW-та, защото той най-много ги разбира тях, нали? И гледаме, задължително сега правиме, ако можем да ти помогнем, ще го направим. Не искаме всичко на всяка цена, например, не разбираме от този двигател, за да вземем пари, да ти го направим. Не, по-добре да не се учиме, деца вика. Като знаем нещо, го правиме, а не нали, на късмет. Вие сте ми правили емела. Да, точно така. И то много неща правихте тогава. Генерация, човек, окачване, имаше нещо. Да. 3-4 неща. Правихме. Да. Ама аз вече я забравям, човек. Да. Нали, защото то вече за 2 години вече толкова неща минаха нагоре, надолу и аз вече я забравям. Но да, така правих го. Да. Преди вече силна година. Да. Как се свързах с теб, веднага ми помогна. Да. Ева за което. Не. Каквото мога, помагам. Така трябва, човек. От сърце да е децик. Точно. С какво се занимава преди това? Значи аз работя от 16 На колко години години. си? Аз съм на 26. Може да изглеждам по-дърта, ама съм на 26, нали? 2000 година. Занимавал съм се от 16 годишен до 24 годишна възраст. Бях общ работник във фирмата на баща ми, нали? Това много се радвам, че бях, нали, в тази сфера. Научих много неща. Най-вече се научих да ценя парите, да ценя труда на хората. Нали? Много неща. Изградиха ме като характер. Като другите работници си бил. Човек. Даже по-зле. Не по-зле, но аз, например, като съм на работа от 8 до 5, той не ми е баща. Аз даже като сме по обектите, казвам, шефа каза, не аз. Да. Нали, не е баща ми. Нали. Аз съм прикривал работниците, помагал съм, нали, лъгал съм баща ми, за да не правим работниците, нали, деца вика. Защото когато от 8 до 5 той ми е шеф, не ми е баща. Да. Трябва да могат да се разграничават нещата, нали. Защото като почва да се мешат, не е готино, нали. И там си работил? Там, даже, мога да не си крива душата, работил съм повече от всички, човек. На моменти. Не през цялото време. Да. Но моменти даже, защото баща ми пита, какво става, нали? Аз хода и добачкам някои неща, за да може баща ми да е щастлив. Не ги карам колегите, аз сам хода и да работвам някакви работи, какво мога да се вика. Колегите. Не съм... Много хубаво. Колеги, бе, колегите, да. Няма това нова. До ден днешен сме си приятели с повечето. Много добри хора. Нищо лошо не съм видел от тех деца. Там се научи на дисциплина. Много важно. Дисциплината е много важно нещо. Това изгражда характера на човек. Аз затова и спорт е много важно нещо. Нали, да може да си изградиш характера, дисциплина. Нали. Много млади момчета, където са ученици, сега те първа почват да работят. Особено
Имам няколко познати, като им виж трудовите книжки, човек. Празни. По 2 дена, по една седмица. И Не. това говори много за един човек, Много дали е говори, постоянен или не. Много говори. Аз искам да се отправя към вас, да бъдете по-постоянни, Така е. защото постоянството е ключът към успеха, да. според мен. Дори нещо да не ти се получава първите Пробвай, месеци, давай, бъди постоянен, те хората го давай. оценяват това. Така е, бе. Така е. След как се раздели с баща ти? Еми, какво да ти кажа? В един момент реших просто... В един момент там имах една случка, аз лично. Ако искаш, не я споделяй. Не, ще я спомня, аз няма какво да крия. То деца и касета е. Значи, бях и на бригада между другото, и това го вдъкна в моята биография, деца вика. Значи 2023 аз исках да ходя на бригада, нашите бяха против това. И с брачет ми да стане моят студент, той е 3 години по-малък от мене, не мога да ходя с някой, да не съм сам деца вика. И отидех на бригада, нали, в Ню Джерси бях. Бяхме през деня спасители и шофьори, нали, защото ги разкарвахме и с това. И вечерта, през нощта, ходихме в един фризер с меса, нали, да такова... Товариме палетата и ги стречоваме и ги качваме на камиона и ги карат, нали. Това ни беше. Работил съм по човек по 16-17 часа на ден. Толкова не съм се изморил. Братчет ви вика, баси майката изморих с това, вика, човек, нищо ми не е, бе. Ти не знаеш какво е работа, викам. Да. Ти, човек, толкова съм се изморил, будим се, единствено не съм се доспал. Изморен, нищо, човек. Да. Даже не ми се ядеше. Знаеш, че отслабнах 20 и колко кила. Аз ядех един път на ден. И път на ден вечерта вземем, защото ме мързи да си изготвя, аз не мога и да готвя, деца вика. Мързи ме и взема си и Макдоналдс и чизбургер. И това е 2 чизбургера, промоция имаше. И това имам цял ден. И аз това свалих и сега като се прибрах, баси майка ти какво да прави, как свали толкова. И видим, човек, не бех гладен, деца вика, не бех изморен и не чувствах глад, нали. Да. Нищо съм ушки мравотил от 17 часа, деца вика. Колко време изкара? Май заминахме, на октомври се прибрахме, нали. Сега точно дати не си спомням. Върна ли се с спестени пари? Или? Почти не имаше някакви спестения, не кой знае какво, нали. Но работиш на една работа, няма да се връщаш какви пари. Даже може да си вътре. Защото ти за да заминеш, трябва да дадеш пари там за бригадата, за визи, за спонсори, нали. Затова, но иначе ходете хора да видите свят, деца вика, да видите другата култура, да видите работа, нали. Защото има и други работи, къде са по-да-бачкаш, нали. Хубаво да видиш друга култура, бе, да обиколиш свят, да видиш как е, да не кажеш, че България е много зле. Да видиш там как е, нали. Там не ти хареса. Значи готини неща съм видел, но лично мен хората не ми харесват. Там ще усмихват се, ама страшни лицемери, нали. Сега ти е такова, ако се обърнеш, мога да ти ръгне и нож, деца викат. Просто са много такива лъжливи човек, американците, с своите си поведения, нали. Това не ме кефи в тех. Аз април съм бил, защото аз 3 пъти съм ходил в Щатите. Един път като малък на 11, после на бригадата и сега наскоро на почивка бях там. Най-много ми хареса Майами и Хавай, човек. Уникално, бе, баси майката, много е готиво. Специално ти 2 дестинации са, особено Хавайте, баси майката, много е готиво. Да, особено аз не съм ходил там, но съм гледал уникално е, брат. Филми с риските, спокойно. Така, каквото си видел по филмите, така е, не лъжат. Хавай 5-0, всичко е същото, бе. Къде си гледал, примерно. Също ходих сега скоро и в Бразилия бях. Рио много ми хареса. Много готино. Хората са като нас такива по-готини. Нали? Не, че готини, а по-балкански стил хора са. Нали? По-разчупени, не толкова фалшиви. Ако те гледа мръщо, значи... Не те харесва. Не те харесва, не да те лъжи, да те приспива някакви прости като американците. Той ще успи, how are you, sir, нали? Знаеш, че те успи цял живот. И в Бразилия много ми хареса. В Рио, особено аз бях на карнавала. Пожелавам всеки да го види. Уникално нещо. Нищо час, защото той от вечерта от 10 до събале 7-8. Аз заспах към 3-4 часа. Там с камейки прести си, аз така заспах по едно време. Толкова бех изморен накрая, ама беше много готино. Уникално. Цялостната атмосфера в Бразилия много ми хареса. Уникално, бе. Ако имат възможност. Ако всеки... То не е толкова много пари, ако сам си го организираш. Защото ние сами си го организирах. Не беше почти никакви, защото ние ходихме до Колумбия, до Пуерто Рико. Всичко ни се върза. Бехме 2 седмици, човек. Билети, хотели, таксита, яденета, всичко. 2500 евро, прием. 2 седмици бяхме там, човек. Сега... Не е много, да. За мен лично не е много.
Защото аз ти говоря полети, хотели, всичко ядене. Ти тук, ако стоиш в София, ти 2000 евро, че ги опукаш някой Не, път. в момента е много зле, да. В Затова момента е... струва си така да видиш хората по другите места, как културата да видиш, как те мислят. Защото само да си говориш едно, а не си видео, няма Та с смисъл. баща ти? Чай, аз забравих. Как се махна от фирмата му? Как се махна от После фирма? какво направи? Да, аз след бригадата там, след бригадата човек, нали, прибрах се тук и аз чуех какво да правя, защото не ми се бачкаше общак човек, вече ми беше писнал, не ми се бачка това 7 години. А не ти ли дава длъжност по-нагоре? Аз не съм и искал, често казвам, просто не съм искал нещо повече. Мен си ми харесваше това, което правя, че исках нещо друго. Бе. Да пробваш, да. Да, Нещо може да усетиш твоето да си е, точно да. така, да пробвам нещо. И той вика, айде, ходи, ела, ходих, бачках там човек, както и да е, и стана вече декември нещо и там скарах се с приятели, нещо се скарах, с роднини, проблеми с имотите, нали, знаеш, че те са алчни много. Аз не съм искал, но те са алчни. С жени проблеми, с нашите, с работата, с приятели, и така. Отсекъде и викам, човек, баси майка, такъв е този живот, бе. Какъв е този живот, какво е това нещо, викам. Не ми се живее чести ками. На връх Нова година бехме събрали в нас, бате. На връх Нова година имало забрана никога, 24-та година точно почваше. И се напихме, нали, аз се напих в нас и все едно някой ми каза, ходи вътре, защото се напих и зазнах там навънка. И им приятел ми звъни да ми чести новата година, дет се вика. Нали, жив и здрав да си, това, и аз нещо, що се разревах тогава, не знам. И сега някой ми каза, ходи вътре във вас, затворих, вземах и нож, брат, и гледай си, нарезах ръката, бе. Нарезах си вените, самоубивам, защото ми беше писнал от тия хора в този свят. Толкова нагли, всичко беше ми до тук, от всичко ми беше писнал. Всеки вика нищо ти няма, нали? Ама то отстрани винаги нищо ти няма, не знаеш. Аз защото никога не се оплаквам за това, всеки вика нищо ти няма. Аз нямаме чужда да се оплаче по принцип. Да. Те много хора не ги знаят за този случай. Аз не искам и по принцип да се показвам, но както и да е. И както и да е, всичко беше мазало в нас. Цирк, съседи, приятели, мазало нашите, това, горе, надолу. Полиции, линейки, страшно човек. Помниш ли или ти? Помна, всичко помна. Ама в началото как че не помна, да вие кой какво ще ми каже, кой какво ще ми спести, кой какво ще ми каже, нали. Но всичко помна до суш, нали. И дойдеха там, набиха ми инжекция, ме приспът, защото аз много буйствах. Да ме оставят да си обрем там, деца вика и да се приключва. Живи и здраве, деца, защото не мисля, че живееш вече в тази пародия на свят. И буда се, брат, в болницата. Буда се в болницата, бате, и викаме така да ставам, викаме екстра, ще се прибивам, вързали ме, бате, за легло. То нормално са, буйствал съм, деца, викат, къде знаят как ще се събуда. Крака, ръце, всичко. Вързали ме за леглото, няма мърдане, нали? И майка ми до мене, най-добрият ми приятел Емо, нали? И още едно момче там седят до мене, един приятел. Сега до мен, викам, какво става? Аз знам какво е станало, нали? Нищо не е станало, няма яве, нищо не е станало. Вързаха ме там, викам екстра, сега си прибирам на нас малко да си починем, да се вика. И супер, айде. И качих му линейка, викам, супер, сега ще ни закарат с линейката у нас, идеално. Транспорт за без пари, екстра. Тъпър. Ама ти си вървиш, ходиш си. Не, вътре в линейката, нали, карат ни. Да. И че си входа, с майка ти. С майка ми бехме заедно и качиха му линейката и карат линейка и аз викам, нали, към нас, че ни карат. Спираме на Сточа гара от психиатричната болница. Айде в лудницата. Баси майката. Хора, често ви казвам, бех на 1 януари до 3 януари на Сточа гара в лудницата. Най-гадните ми 3 дни от живота, бате. Най-гадните ми 3 дни от живота. Не съм ял, не съм спал, не съм срал, не съм пикал, нищо не съм правил. Бех, бате, така по анцук, по обувки, по яке, с 2 одеяла спим, не съм мърдал от леглото. Не може, то беше първо страшен студ. Второ, мизерия, ама страшна мизерия. Вие си нямате ме представа за какво става въпрос. Така мизерия не пожелам. 3 бехме. Един тотално беше изплискал човек. Крещеше, викаше, нали? И аз те знам на кой свят съм, викам. Не знае какво става. А ти тук бинтован? Бинтован им беха ръцете, защото нали бех целият кръв и такова те ме зашили, нали? Стоиме така
И се чуда, какво става, бе, аз къде съм, какво става, бе, човек. Те ми замаха даже връзките на обувките, защото да така вземе нали, правят. нещо да направиш. И всеки, лудница е нещо страшно, не го пожелавам на никой, бат. Студ страшен, ама нищо, само ти дават там, кифа, сутрин ти дават, бате, кифа така. Тя на кока твърда сигура от при 10 дни. Ти я дават ушки да ядеш, аз не съм и пипнал, така съм я пипнах, човек. Тя е така твърда на кока. И там моя другия луди, явно, защото той човек от много време там и той ги взимаше и ги ядеше, нали. Крадеш си ги направи, ги взимаш. Говорихте ли с тях или? С никой нищо. Да. Никой нищо. Нашите идваха и ме виждаха. Какво ти Само с говорят тях. вашите? Само ме подкрепя, да не правя глупости, цик. И после ме преместиха след третия ден в Александровска болница. Ева, правя тия хора. Там в една болница поддържаха я перфектно. То не болница, пак психиатра, пак лудница, нали? Къде е тя? Александровска ми ще се водеше, ако не се бъркам 100%. Тя е... На Цариградско вдясно. Не Цариградско, не. До медицинска академия. Не знам там какво се водеше. Точно до медицинска академия. Там е. Ела ми правя жега вътре, телевизори, телефон ти дават, всичко. Играеме белот с лудите. Себе направих си Имаше приятели ли пак там. луди? Как бе, Да. той лудница, чака, Не, смисъл, толкова зле ли бяха като там? Имаше или- някои, ама другици беха нормални, нали, деца. Викаш, не чак толкова им. Те си беха, нали, не добре хората. Нямам нищо от сега. Хапчета на те даха ли ти? И задължително. И какво почувстваш от тези хапчета? Какво чувстваш? Аз, бате, толкова бех претръпнал, нищо не чувствах, деца вика. Нищо не чувстваш. Буквално поне аз не знам какво ми даваха. Нямам представа, брат. Нямам си идея. Какво? Просто ги пиех и си крутувах, деца вика. Един малко по-различен TikTok. Тази кола ще се дава на търг. Началната цена ще бъде 20 000 евро и всички пари от търга ще бъдат дарени за кувиози. Аз съм свидетел и гарантирам от собственото си име, че абсолютно всички пари ще бъдат дарени за кувиози. Датата на лайфа ще бъде на 11 юни. Това е момчето, което ще си даде автомобила, негов личен, от една година го кара. Гарантирам за него GLS 400 дизел 2020 година, тройка дизел редови, 330 коня на 180 000 км, има фолио матов цялостно, както и Shadowline. Зимни гуми, летни гуми, джанти. 23 джанти, 22 джанти, давам ги с колата, всичко се дава. Да. Перфектно е, гарантирам. Направихме подкаст в гаража, който ще излезе във вторник. Там много добре обясняваме абсолютно всичко, така че ви каня да го изгледате. Поделяйте това видео, за да стигне до повече хора, за да има повече събрани пари. Да имаме две кутии. Едната кутия ще бъде в магазина Автонончев на Климент Охридски 100. Другата кутия ще бъде в сервиза на момчето, който се намира в квартал Филиповци, зад магазин Сити, нали? Да, точно така. На центъра на Филиповци. Братя найдено на 14 улица, квартал Филиповци. Да, там ще бъде другата кутия. Всеки, който иска, може да отиде и да дари колкото може, колкото иска и колкото го чувства. Двете кутии ще бъдат в лайфа и ще се преброят на лайф. Споделяйте лайфа и бъдете здрави. Спокоен беше. Да бе, аз си бех, все още си мисля, че съм нормален. Не, За въпросът, тогава имаш въпросът е, ти като се събуди, ти вече си бил потопяти някакви са ти дали. Сигурно. Имаш пред на 1 януари? Еми да. Не. Бех си нормален, аз вече си бех претръпнал, не бех пиян, защото аз на пиян глава бех направил това. Нещо ми беше писнало, догадел, в депресия бех влезнал, нали, много страшна депресия, човек. Много дебела. И, нали... Отиде после в В Александровска. Александровска, там е екстра, че като на хотел. Ела ми правя хората уникално. Жега вътре, покъс ръка, супер беше, всичко беше уникално, бе. Даже не исках да се прибирам у нас, бе. Чести към Колко време беше та? Още 10 дни нека я бях, да. Горе за рождение си бях в нас, защото му е на 13 януари, нали? И всичко точно, нали, прибрах се в нас. И се прибрах в нас, пак ме фана лека депресия, така. А кога те хваща депресия? Като си сам ли? Не, мен тогава просто ме фана депресия, защото викам, мен ме беше срам, не депресия, чакай, не депресия, ме беше много срам, какво съм направил и не исках да излизам навънка, бе, брат. Не исках. Пак все пак нещо като... Не мога, бе, потиснат си срам го, ме, да. бе, срам, просто срам, буквално те е срам. Каква сцена съм направил, деца, и 4 месеца не съм излезал от нас. От срам, от моята стена не съм излизал, човек. Нашите ела и правя, защото те винаги беха до мен. И
С техна помощ си продължих после, се вика. Още едно нещо ми помогна тогава. Не случайно се казва Valhalla моя сервис. Нема забравя. Така си... Нали, гледах телефон, нещо гледах и видях една игра, човек. Защото аз като малък любимата ми игра е God of War по принцип. Уникална игра. Машкарска игра, много готина. И видях, че има ново там DLC, да кажем, нали? Нова част едно. Valhalla. И викам, няма как да умра, викам, преди играем тази част, викам, няма как, бате, няма как да стане. И изиграх и тогава почах вече да се освестам, вече деца вика. Тя ти е помогнала да... Тя ми е помогна, човек. Буквално тя ми помогна. Колко и нелепо да звучи за хората, просто тя си ми помогна, деца вика. И после си викам, добре, сега какво правим, викам? Извиняй, какво правиш в тази игра? Играеш там, биеш се с хората. Да. Там ти си гръцки бог, гръцки бог и трябва да избиеш другите. Богове, много е готина, защото имаш син вече, покажеш му какво да прави, какво да не прави. Имаш някаква стратегия. Да. Много е готина. Мен много ми харесва. Хората, които не са играли, препоръчвам я, деца вика, със сигурност 2 ръце. Уникална е. И се чуих какво да правя вече, нали? И викам, аз от малък страст са ми колите, човек. От малък още колички винаги, всичко коли, дрехи като коли, филми коли, всичко коли, тапети, wallpaper, коли, всичко. Само гледаш клипове, радваш се като дете. И викам, значи това е моето, бе, човек. Викам, дай видим там какво да направим. И викам, трябва да се научи от нещо от някъде. А книжка имаше вече? Къде бе, аз бех след тази случка, аз съм на 24 години. Аз 18 години имам книжка. Нали? И вече викам, дай нещо да правим. Нали? И отидех, кандидатствах в една автокъща. Приехаме в тази автокъща, нали? Искаш да я кажеш името или? По-добре не, да няма Добре. нещо сърдити това. Деца вика, отидех в тази автокъща, нали? 1 месец бях там. Уникална работа, мен, защото страст си ми колите, там има хубави коли. Една от най-добрите автокъщи, деца вика, уникална схема, уникална система, всичко уникално, местото уникално. Всичко е топ. Обаче просто тия, които ми беха шефове, нещо... Не ми допаднах като хора, не беха моите хора, деца вика. С леко жеста ми много ме издразниха, нали? И просто казах, че напускам от днеска за днеска, викам, не ми изнася, викам аз. Колко време си бил там? Точно 1 месец бях там. И то, къде Сости вика, ние сега, вика, нема ти даваме вика, ние вложихме в тебе обучение, сега трябва да си го платиш, нали? Аз се бехме разбрали, ми 1600 лева, нали? Да. За този месец, къде... Защото аз работех, то не е само... Продавал си или Не, аз бях през повечето време шофьор. Нагоре-надолу, постоянно ме праща, дай след работно време, преди работно време съм ходил да взимам коли, нагоре-надолу, всичко съм правил. Глеждал съм коли, огледай, нали? Аз щях да вкарам коли от чужбина, нали? Да ги докарам, нали? Затова ме обучаваха главно ощим. И той ми вика, гледай сега, вика, вложили сме в тебе за обучение. Ми викам, добре, бе, човек, ще сметна колко ще ти кажа, нали? Викам, слушай, не ми дай никакви пари, живи и здрави, викам, аз съм взел какво ми трябва да си кажа. Аз си наприх кефа. Да. Карах хуй коли, Урус съм карал, AMG-та съм карал, в Макларен съм се возил, нали, RS Q-смица, нали, наприх си кефа като детенце, деца вика. Нали, всичко е било отговорно, кажа, че съм се правил без... Просто да ги видя, деца вика, защото не съм ги виждал, нали, така да ги пипнеш тия коли даже. Камо ли да ги караш, нали. Си направя кефа, деца казва. Но винаги е било с отговорност. Няма... Държа си да е всичко отговорно. И както и де. Разделихме се, да, живо, здраво, всичко точно. И същия ден, когато напуснах, отивам при това, всяка работиме заедно, отивам Мемо, викам... Той ти е най-добрият приятел. Вече да. Викам, отваряме, викам, защото и той е много пристрастен с колите, човек. Ама много, много човек, много е навътре с колите и ги прави и му е кеф да ги прави. Това аз търсех някой с желание, разбираш. С желание да прави нещата и знаех, че той е правилен човек. Просто го усещах, че той Ние при това не бехме близки. Почти не бехме изобщо толкова близки, деца казва. Но просто го усещах, деца вика. И го питах, викам, тогава си мислех да правя автокъща, викам, детайлинг студио и викам и сервис. Викам, идваш и с мене. Стистахме си ръцете, 2 години, вече сме заедно, живи и здрави, да за още дълги години. Да сме си приятели, да сме заедно. Па фирмата, ако ще оценно да сме приятели, аз това държа.
Тогава почнах, имах един колега там в автокъщата, викам, защото си говорихме с него, айде ти детайлинг, нали, той ми разправи, че много искал детайлинг, викам, айде ти ще си детайлинг, он ще е сервиза, аз с автокъщата нещо ще им да правим. Така, всичко точно. Съвсем му се разбрах едно, всичко точно, с това другото момче се разбрахме да му давам на всеки месец по 2000. Работил, не работил, 2000 ги има. Нема ядове. Изкарал пари, не изкарал 2000, брат. Ма той по едно време много изнагля човек. По едно време аз всичко му направих. Хале съм му осигурил. Машини за 15 000 лева. Не знам си какво препарати, па не знам си трето, пето реклами, не знам шесто, седмо, отвати, оновати. Всичко съм направил. А тогава нашите поежа ме подкрепят, за което много съм им благодарен винаги, нали. Ми подариха за успех, ми подариха BMW X5M. Защото им беше мечта да имам така кладецик. М-ка да имам. Нали? И докараха и с нея мислех да почна да търгувам, деца. Вика да я продавам, да я преправям, да изкарам пари пак нова да купа, да не сещаш. Вкарах и още една. Audi Q7 вкарах от тия след 2018. X5-цата перфектна, Q7-цата майката ми сева. Отивам да я взимам от плац от тия търговците. Какво стават? Да включим задна. Аз тогава с Q7-цата бях на партия с брачет ми, да го уточня това, да не кажа после, че нещо. И да включим, той беше в Щатите тогава. И аз отивам да я взимам, да я вкарам, да я подготвиме, да, нали, да я напудриме, да всичко да е готи на колата. Напудриме звучи гадно, да я добре, измиете. Да я измиеме, да я подготвиме, да кажем. Да включим задна. Еби си майката, няма задна скорост. Изобщо. Нема я. И какво правиме, чудихме се какво да правиме, управихме след време както и да е. Там беха преди други цигани по самата, защото от Щатите беше вкарана тази Q7, беха изолирали преден лев апарат, беха така нещо пребаля самия апарат, резбата, където влиза маркуча, нали, беше пребан и беше затапен да не влиза течност, не знам защо, нямам представа. И както и да е, управихме го това. Скорост ако обаче просто ние още бехме в начален стадий. Той и сега не може. То скорост е... Не, и сега не може. Може да я свалиме, нали? Няма проблем. Но вътре да я разговиме, ние не разбирам. Тогава един човек я управи, нали? 8000 лева ни взема. И с тази Q7 влезнахме малко задна. Усетих се, че с автокъщата, аз не съм измамник, не мога да правя такива неща, не е моето. Усетих, че е моето и оставих това нещо. Оставих го настрани и наблегнах най-вече на сервиза. Защото видях... си пробвал, човек. Пробвал съм. Да. И усетих, че и детайлинга никъде отива. Детайлинга? Какво се обърка в детайлинга? Това момче къде беше с мен, къде ти казвах, къде 2000, той много злоупотреби с мене, деца вика, според мене. Това е лично мое мнение. Просто той не идваше на време на работа, тръгваш си когато иска, когато идва. Аз, защото съм такъв човек, не държа сметка на никой. Аз искам работа да свърша, пак кога ще да е, бе, човек? Аз не съм да си ми от тогава до тогава. Дале, ма той 3 седмици беше болничен, 3 пъти ходи на море, не знам какво, 2 пъти, не знам, не идваше на работа, това ти... Аз 2000 лева, идва на идва от 2000 лева, защото аз съм машкар. Казал сме, стиснаващи си ръцете на 2000 и аз тогава, като още когато си изтиснахме, казах, викам това ще, викам няколко месеца, викам почва сме 50 на 50, колко изкараш, си го делиме. Да. Нали, печалбата го и той дръпна назад тогава. И вече дръпна назад. 2 седмици, след като вече. А 5 месеца беше при мен при това. Дал си му какво? Аз не го зачитам като грешка. Да е жив и здрав момчето, радвам се, че сега нещо прави. Жив и здрав да е. Въпросът е, че аз не го зачитам за грешка, защото това ми е поука. Да. Нали? Докато другото момче, примерно майстора, човек не го държа сметка кога идва, какво тръгва, какво прави, как го прави, с кой, всичко. Искам той сам да си определя, да му се мешам аз, да не кай после. Колкото може толкова, аз не искам да го... Аз не съм цербер, не съм някой с камшика да ги бие хората, не съм такъв човек. Колкото може, каквото може, прецени, че може да го направи, да го направи. Което не може, казва, не можем и това е.
Колкото толкова, дет се казва. От колко часа до колко той си преценява. Не съм му казал нито утре ще работиш, другия ще работиш. Вие май си поръчвате и от avtononchev.bg, нали? Как бе, разбира се. Жена ми идва и ги носи. За което даже има и доставка, Да, деца. има си, да. Идеал трябва да си помагаме, деца. Да. Няма как. Поръчваме си много ясно. Да. За което защото си хуй нещата, които предлагаш. Да. Защото има и някои неща, като си купиш от някъде не става, при тебе съм пробвал и знам, че става. Да. Особено коректорите, нашия продукт, където си е... Това спасява някой път. Жената драсне ти леко, Да. так, той малко sad. Нема на смисъл се пребои с цялата врата. И тук е момента само да кажа, че вече отворихме магазин на Климент Охридски номер 100, булевард Климент Охридски номер 100 в Малинова долина, от Икеа надолу към Студентски град, в лявата страна, срещу Кушев детайлинг. Да. Само, че срещу магазина има Seven Cars детайлинг. Да. И ние сме в един двор с Seven Cars и магазина на Автонончев. Там работим от понеделник до петък, продаваме автобои, консумативи, масла, на Хадо сега заредихме, такива детайлинг, спреове за почистване, за гуми, много неща, човек. И те първа зареждаме още повече. Супер. Значи можеш да чита с повече неща за Да, теб. може. Идеално. Така де. Ти детайлинга сега, тези неща, където си ги купил, те си стоят, нали? Те стоят. Те са просто архивирани, да кажем. Да. Да съм ги фърлял. Няма за какво ги фърлям. Те си стоят сега. Всички инструменти, тем подобни. Си А стоят. мислиш ли да се развиваш, да направиш нещо Не, по-голямо? детайлинга не, човек. Детайлинга Ми- не, с сервиза? Сервиза бих, нали. Сервиза виждам, защото и момчето аз затова му правила, затова всичко гледам инструменти, аз най-вече гледам, защото съм видял и в строителство. За да не си трошиш времето и ръцете, много са важни инструменти. Ето виж, човек. първо каза времето. Но- Времето е много важно. Много е нещо, важно, човек. Да. Някой инструмент може да ти спести 2 часа мъки, бе. И то мъки си строиш пръстите и струва 100 лева, примерно. Аз знаеш, Много е важно това нещо. аз знаеш ли, че по моите коли си правя само където разбирам нещата. Примерно боя, нещо да сменя седалка, нещо табло, да си полирам, да си боядисам джанти, брони да си залепя. Никога не правя примерно спирачки. Да. Не си сменям гарнитура на клапак на клапаните Да. дори. Не, че не мога. Знам, че то всеки може, бе. Не искам Ама- да съм мазен, разбираш. И по-добре да го дам на някой мой познат или Който приятел и да го разбира, и направи. по-бързо ще го направи. Той ще го направи за 30 минути. Аз за тези 30 минути ще си направя калника, разбираш. Точно така. И ще сме 50 на 50 и всеки доволен. Точно така. Така е най-добре. Да. Защото и време ти например, той ще направи за 30 минути, ти един ден мога го правиш. Да. И ще си чупя пръстите. Чупиш пръстите, И няма нервите, да ми е ще хубаво, ти бе. Аре, не е капак на клапане. Примерно нещо да Нещо, смениш бе, на какво ще- клатките. за всяко нещо говорим. Ще кучи някой болт човек, не мога да Ще го отвиеш, ще поведеш. чупя пръстите, разбираш. Точно така, да. Затова много са важни инструменти, човек. Аз гледам да инвестирам в това нещо. Аз знаеш какво направих? Купих се една косачка. Ама ефтина се. Купих, викам, Не. тримерче такова. Колко да го ползвам, ще си купя една ефтина. И една страшна жега беше. И аз тук сам изнервен нещо и викам, сега ще си кося тревата. Като правя нещо физическо, се успокоявам, не знам. И аз съм така. И почнах да запаля, обаче тя не пали и се обърнах нокътя, брат. Не. Отивам в Пиралов, оправиха ми го там, бинтоваха ми го, викам, аз толкова ли съм смотан? Що не отида да си купя някаква много яка косачка, тример? И си купих на Макита, Тя на батерия ли? не на батерии, на бензин, ама искам да ти кажа, че си купих най-хубавата, разбираш? да. И викам, Така трябва. обърнах си нокътя, един месец не работих, за да спестя някакви малки... Някой път е... Да, Ефтиото излиза скъпо, за казах и хора. от тогава, знаеш какво съм си казал? Примерно, като си купуваш примерно телевизор, има за 700, за 1500 и 2000. Пример ти да. Да. И всеки човек си купува най-ефтин, вика след 2 години да се чупи. Аз си Да. купувам примерно или средното, или малко по-високото. Според мен така е по-добре. Повече време издържа. Буквално повече време. Да, и хладилниците също, то всичко е Всичко е изчислено. така, бе. Всичко На е така. гаранцията се щупи, разбираш. Точно, ама как се го изчисляват Не те знам. им правят тия производители? Точно гаранцията и след един месец след гаранцията ая. Не знам. Да, какво се правят? Така не знам как го измисли тия И работи. инструментите са много важни. Много важно, човек. Много Да. важно. Ти просто да ти спестят време, защото времето е най-ценният ресурс. Няма връщане назад. Няма човек връщане назад. Какви ремонти правите? Двигатели, окачвания? Правиме, значи за окачване на спирачки, тем подобни такива по-лесните, елементарните, правиме на всякакви коли.
Но такива по-специфични, като двигатели и всякакви такива, главно немски и най-главно на BMW, нали? Мгм. Защото майстора това най-много ги разбира. Да, имате си Ние- диагностики, Точно така. всичко, нали? Да, и имаме специализирани, които не знаеш, за, например, B58 мотора трябва специален инструмент. За да и кой си за... Има си специални. А някой го правят, например, направи 100 инструмент, нали, или сам нещо изцигани. Ние гледаме, нали, да може да се направи, първо да спестиме много време и нерви и да е качествено направено. Да. Нали? И гледаме да правим такова нещо, тези неща, които можеме. Не да ти обещая, че мога да направя сега, например, на да я знам, на някой AMG мотора, да ти обещая. Аз даже не съм го отварял никога. Как да ти обещая нещо, че мога да ти го направя, нали? Сигурно ще мога, но не мога да ти го гарантирам. Не лъжеме хората, е цвик. Имаш ли някакъв случай, където за тези 2 години, където да лош... То винаги има човек. Няма начин. където си се карал с някой, където... С клиенти ли имаш Пример ти давам. Нещо, Значи, където някой те е разочаровал. мен ме разочарова, че някой път има много нагли хора. Първо, някой път много им вземе ефтино. Особено в началото, без пари ги правихме по чиншата. Само- И сега само правим да много неща завъртиш без пари. колелото, Да, нали? да. И те, биломайк, сега, що дигна така цената? Ма чакай сега, човек. Значи, то в началото сме тръгвали, без пари сме го прави. И сега изведнъж, нали, сменяме и тако. А най-много мраза да правя, често така, като са някакви стари коли, например, те ще се разпаднат, бе, човек. Тя колата е на умиране. Нямам нищо против старите коли, които са поддържани. Той новите коли, като не са поддържани и той ти я докара, ти тръгваш нещо да правиш, то се щупи нещо друго, което ти нямаш нищо общо с него и той вика ти що го щупи, а то примерно е било щупено даже, ама той не знае. Нали. И такива случки има, нали, деца вика, но аз гледам машкарската, поемаме ги тия неща, деца вика, защото и ние правиме грешки, хора сме, правиме грешки, но важното е, според мен, и мъжкото е да поемеш отговорност. Като направиш грешка, кажеш сгреших, преглъщаш си егото и поемаш отговорност и го правиш, нали, за твоя сметка. А не да гледаш само парите. Пари си изкарват. Пари се изкарват, винаги ще си изкарат, деца вика. Обаче, нали, достоинството мога да изгубиш само изречение, деца вика. Ама, какво да се прави? Добре, нека се върнем на началната тема за твоя джип. Да. Ние сега ще го снимаме отвънка, да Добре. го добавим в видеото Супер. после. Аз, докато си говорим, измислих нещо да направим. Ти да си направиш една кутия, аз да си направя една кутия. Добре. Ще я запечатаме и ще оставим в магазина. Добре. В моя магазин. Който иска, може да дойде на булевард Климент Охридски 100 и да остави Идеално. колкото Много се иска. радвам. Колко искате Така. хора? Няма да те следиме колко оставяш. Защото ако накарам зрителите да дарят някъде, не знам къде първо да ги накарам. Да. Малко да. е гадно, защото няма ясни правила. Да. А и другото нещо, виж помисли го, ти кога си решил да го правиш това нещо? Аз, значи, клипа го качих на 11 май и си давах нарочно някакъв срок, защото когато нещо е без срок, става, не знаеш, Кога ти е срока? 11 юни. 11 юни. Да, сега вече кой сме, аз не знам. Значи този видеоклип ще излезе във вторник. Да. Колко дни ще остават? То вторник, какво се пада? Не знам. Ще видим. Чакай аз да погледна Я само. виж. Идеята ми е, виж помисли го, как най-много пари ще съберем. Значи аз съм говорил, това сега ще се такова ли? Ако искаш ще го отрежем. В смисъл... Да не казвам, нали, Добре, правя, добре. ако мога го резаме това. Ще са. го редем. Говорил съм с Интеркарса, с собственика там или не знам управител ли, ще разделя флайери всеки един сервис, съм говорил. Отделно мисля да раздам и така на по-такива места, къде има хора с пари, защото аз търся хора с пари, да вложат възможно най-много пари за джипа, нали, не мога да продам и тия Колко пари му се е дадат. пазарната стойност? Според мен по 50 евро, Да. според мен. Аз съм ги гледал, най-ефтините са 50 и нещо хиляди, а моя според мен струва повече, защото е... Първо има екстри, второ е запазен. А колко струва един ковиос? Между другото, той има различни цени. Трябва и това да го уточна. Трябва да видя. Но аз ще говоря сега през този период до търга. Ще имам ангажимента да ходя да се допитам и до болниците, до хора, които продават такава техника, нали? За да може да придобиеме някаква представа, да може при търга, например седмица-две при търга, да обясниме за какво точно, нали, става. Според тебе има ли хора, които ще го купят този джип? Според мен има. Добре. А колко Има е... то в София, има стотици такива деца. Има много хора с пари. Точно така. Добре, обаче дали този видеоклип твой ще стигне до тези хора? Надявам се. Друг въпрос имам. Според тебе колко е пазарната цена на твой джип? Поне 50 евро.
Поне. Старто почва поне 50 и нещо, а според мен му има, нали, добрави неща, джанти, глупости, фолия, има екстри, запазене, работи като хората. Да всичко кажем точно. 60. Да кажем кажем 60, 60. Да. 60. Колко човека и дали ще стигне до тези хора този джип? Знаеш ли какво се притеснява? Началната цена е 20 000 евро, нали? Да. Ако някой даде 20 000 евро и 50, или 100 и 500 и 22 000 евро, и този джип се даде за 22 000 евро, един човек ще спечели, Да. а ти няма да имаш достатъчно пари да... Какво да направя? Затова искам повече хора да го разберат това. Искам хора, които имат възможността да си позволят. Аз давам нещо в замяна, не го искам без пари тия 50 000 евро. Не ги искаме така, защото Да, съм готин. ясно. Според мен ти казвам, помисли го, имаш още време. Да. Даже може и вие в коментарите да направите вашето предложение, да го направим тип томбола. Всеки да даде колкото си иска Да. и да обявим примерно томболата да не е 100, да го кажем примерно 500 евро, за да участваш в томболата. И ти можеш да дариш 20 000 евро, ще участваш примерно 40 пъти. Еми, добре. Аз и на това съм съгласен, разбира се. Според мен това ще събере много повече пари. И... Еми, да направим някакво като, да знам, аз не знам. Ами гледай сега, гласуване. аз знаеш как направих? Аз направих записвахме си всеки един човек, който е дарил. Директно на Цветан сметката дадохме Да. и директно парите си отиваха там. Пише Да. дарение. Да, По този начин не се плащат данъци, да. те може да се искат, НАП може да ти Да. да каже, тук има някаква измама, разбираш ли, но ние да си го правим чисто да си е. Да. Всеки един се описва името му и се слага в една купа. Може да го направим електронно, може да го направим Да, писмено. Добре. И моето дете изтегли човека, който спечели колата. Да. Мен ме е страх в този тип, иначе съм съгласен, нали. Ако има пари, мен ми е за ковиози да съберат пари, мен и за 0 лева, ако знам, че някой ще даде 5-60 хи, ако искате го запава този джип, мен Да. не ми е за джипа, дето се вика. Мен ми е за парите да съберат възможно най-много пари. Страх ме в този тип на томбола, че после ще кажат, че аз съм измамник. Разбираш, вземе някой познат, случайно му спечели, това мен ще ме е много страх. Ти Бе. ще стоиш отстрани, човек. Не знам и аз, Ако човек. трябва, ще се направи подробен клип, как Мисля, се да. пишат имената, как се Да. добавят, как се бърка, Да. някой друг, който не го познаваме. М. Ще добавим тук Да, ще дойде да. до тук, който да е трети човек, четвърти Да, човек, да. 10 човека ще бъдат. Еми тук. ще видим, ще го обмисля това, често ти казвам. Виж, Ще помисли го го. помисля това. Мисля, че има логика това, което ти казвам, защото... Знаеш какво мога да правя? Мога да помисля, например, моята кола седи, ще видя, ако някой друг, например, аз ще купя още една кола, някаква не е толкова голяма и скъпа, може да направя пак томбола, например, но и така да може да се спечели и пред друга кола, не да е този GLS, защото този GLS смисъл да е така, а например може още една кола да е с томбола, тип Добре, томбола. аз искам да стигне до повече Да, хора. до ако повече трябва- хора. Да. Който може, с каквото може хора, 1 евро, 1 евро. Да, ама 1 евро, ама как ще участва в този... Не, имам предвид Аха, там за кутиите. за нали, където кутиите, вика. да. За кутиите, да, нали? Да. Да могат да се дават. Да. С колкото може, колкото се отделят от сърцето, дето се вика. Никой няма ти държи сметка колко си дал. Значи този клип, като го Да. гледате, вече ще има кутия в магазина. Да. Да, и Както и кутия при в мене. твоя сервис. Точно така. Да. Ние двамата ще отговаряме тази кутия да е там и често тия пари да отидат за това нещо, а не аз и ти ще отговаряме за това нещо. На За томболата, кутиите като говорим. се тегли, ще... Ще видим там ще за видим. какво става. Така, ти интересува ли си се долу-горе колко пари струва един кувьоз? Или не си, въобще Еми, не си подготвен? Значи гледах, обаче не знам кое е истина, защото не съм се допитал реално до лекари и от такива, които продават. Видях и за 5, видях и за 15 и реално не знам, нали, колко наистина. Добре, колко ти ще струва. ги купиш тези кувьози, къде ще ги дариш? Къде ще ги дадеш? Значи ето, един човек ми звънна и ми каза в Самоков, че в неката болница няма нито един. Един директно го пращам за там. Да се свържат с мене. Мен не ми пречи. Колкото повече свържат, ще видя където най-ма необходимост. Честно ти казвам, като те гледам и направо ми се насълзят. Ще вярваш ли? Вярвам, защото ги виждам. Децейк. Какво да ти Защото кажа? си искрен и го казваш и така. За където трябва човек, нали, с добра кауза се прави това нещо, бе, човек. Не е за някоя... Хора сме, големи сме, ще се оправиме с работа, няма страшно, бе. Ще се работи и изкарват се пари. Парите се изкарват, но здраве и време не се изкарват. 3-4 пъти съм плакал, така в това студио, брат. Добре. Еми хубаво.
Мислим го, вие помагайте в коментарите. Да. Ако трябваше да направим още някакво малко клипче, ще го пуснем. Допълнение, разбира Допълнение. се. Разбира се. И така. Да, ще се радвам много. Имаш ли още нещо да кажеш към? Искам най-вече да благодаря на моите родители, че са ме възпитали. По този начин и всичко са прави за мен. Благодаря им и ги обичам. Това искам да кажа. Хора, правете добро, според мен. Ще има хейтери със сигурност, но аз на тех не се впечатлявам вече. Най-дет се казва. Затова аз съм искрен в момента. Кой какво иска мога да каже, но аз си знам за себе си, съм чист пред себе си. Искам на моите родители и на моите близки хора, които са около мен, да им благодаря. Най-вече. Чао! Довиждане.